почна. Така. Сега ще ви разведем из чернозем. Ако не знаете, коя дата сме днеска, бе? 9 юни. 9 юни 2026 година се качва това леко. Се качва това видео. Така че сега ще го разведем с чернозем. Ако не знаете, айде. Въпреки, че го има в моите канали, има театъра и на Станиславка. Не, пред нас е. Пред нас е. Барчи, рогачи ви! Аз имам 3 къщи в селото. Не, аз де баба и дядо. ...1925-та. 1903-та пише преди. Ама тогава почнато. Завърши на 1900. Ще влизаме ли? Ма не влизай вътре! Здравейте, това са момичетата на село Чернозем. Аз имам YouTube. Имам YouTube канал. Аз имам YouTube канал. Здравейте! По принцип е много лоша. Добре. Имам едно видео 1150 показвания. 8 абоната. Аз съм най-известната в TikTok. Петко е най-известна в TikTok. За 3 дни имам 8 абоната и 1000... На едно видео имам 1100. Шортови видеа. И как се казваш в YouTube? Иван и бандата от Черноземен. Майко мила Господи Боже. Те играят на карти, снимай. На български или на английски? На български? Ето колко е лоша цена YouTube. 1150 души ще видят. Не вижда колко ми красива е. Между другото... Ай, чао. Иван и бандата от Черноземен. Още кай моят профил мък. И бандата от Черноземен. На български. Стиляне, аз спирам да записвам. Да спирам ли, че не се... Спираш ли? Да. Чакай. Айде. Чакай да видят баща ми. А, не, това не е. Айде, чао.